потребители на YouTube, аз съм KillerBG и с мен е Silent Ninja. Да. И този епизод той ще играе, а аз ще гледам и от времето на време ще говоря. Да. И Че сме направили китайско. Не точно китайската стена, направихме някаква стена, направихме всичко от кабелсон, намерихме 29 диаманта, направихме си меч и една кирка. да. Оставихме 24 за сет. Да. Намерихме доста диаманти. И току-що ги направих и започнахме епизода. Това е фермата за жита. Отнем ни доста дърво. Доста дърво, за да направим това. Както и доста камък. Правих доста кирки и такова. И най-накрая Правихме да търсим камъка. И после, и докато копахме камъка, намерихме и диаманти, което ще отрази доста добре. Решихме да копаем, намерихме още много камък, както и диаманти още. И малко айрон. да. И ако се чуете, що не са използвани, защото току-що ги направихме и започнахме епизода. Как гледате, съм с Faithful. Сме с Faithful. Ама ти играеш така, че... Да, играем с Faithful. Как гледате, тук си го направихме. Тук сме оставили малко пясък за шугаркейна. Сега 360! Не пак точно в водата, ама пак го направих 360. Той може шугаркейнца да слага на дърт. Да не по-готино на пясък, отколкото дърт. Да. Как гледате? Той дърт е И сега ще ви покажем и дъмътата. не бях ли в моята къща? Да, тук е. 24. Ето я старата кирка и стария меч. И същото, като снимахме да направихме новата къща. Ето е. Ето. Обаче в рапса се бъгна и клипа се изтригна, нали? Да. Клипа се изтригна, вижте колко готино е направено. Сетвали сме waypoint. Окей, виждате ли, че Iron Brand ми е изхабена, защото аз хабих и камената, за да събера това дърво. Да. И затова си направих Iron. Тъй как гледате, сме го направили просто legit. И тук килър, и тук сме забрали да сложим едно камък. И тук. Тайната базичка е там, където има едно скрито дърво. Да. Тук там не сме го запълнили. Ама само защото те хабим кабелсон с кабелсон. Това е тайната ни бара. И да, и не сме направили нищо. Омага лага. Съм в пъста изкара за мен. Ги виждате, има тайно дърво, това ще не е малката. Опа, изчакайте. Да включим зарядното на компа. Да, ние сме на лаптоп. По-скоро той е на лаптоп. А сега играе той. Да, аз игра са ничо. Как гледате, сме го направили много готини. Супер. Направили сме го както да имаме място. После ще го направим така, че... Чувам пяяци и зомбита. Да по-добре... Чакай, тук ще изкопавам за малко. Тук ще запуша за малко да... ще изкопавам мистериозното дърво. Да. Това е голямата мистерия в този си. Аз ще взема да направя shears. За да взема малко листа му и да послужат за някаква декорация. Капочърс. Нямаме предвид ножици. Да, капочърс. Как е нощ, ама то на английски. Ама тук едва ще има англичани, които знаят български. Да. Ека, може да има някакви англичани, които знаят български. Ама са много рядки. Чапък англичани да знаят български. Да, Тук имаме 3 кравички от миналия епизод, по който се бъгна. Да,
Ма тук е възможно някои англичани да знаят български е възможно, защото нали аз съм българин, знам и английски. Така че става и обратната. Да, защото кой на уроци. Да, защо? Знае гръцки, защото кой на уроци. Не ходи на уроци, има една приятелка на майка, която е в Гърция. И тази приятелка на майка живее в Гърция и знае и английски, и български. И гръцки. Да. Да, сванах. И в този епизод явно ще ремонтираме базата. Да, и тя не е ходила на уроци, тя се е ходила... не майка ми се е родила в Гърция, приятелка. И си говорят от време на време на английски, от време на време на български. Повече. Не знаеш, че това е Майнкрафт клип. Не е информативен клип, в който разказва за семейството ти. Да, ама тя не е семейство. Аз сега помня столетки, докато Silent Ninja. преди малко се говорихме двамата с дъбки. Аз му им скайпа. Бих ви го показал, но скайпа, то си ми само Голям ремонт ще става. Торча щупих. Не, един торч си имам. Яка база ще стане? Супер. Не! Ще стане мега база, мега сървайвър. Да. Затова е мега сървайвър, защото е ултра сървайвър. Не, е мега, защото е много яко. Да има така кула. Не чак мега, а готин. Не, става. Бре, сега да не се занимаваме с приказки, а да продължаваме. Silent Ninja ще играе, аз ще капвам солетки. После, като заберем 30 левел, по-скоро, т.е. като намерим дънжън, ще направим XP гриндър за левелчета и ще енчантнем меча и кирката. Пък аз преди няколко епизода Silent Ninja с Gold Ninja намерих дънжън. Значи скоро ще правим XP гриндърче. Къде го покажа ли сега? Вот. При малко не ми искаше да сложи. Ето. Къде го покажеш ли сега дънжъна? Се после. На хората и да го покажа. За тези хора, които са гледали епизода с Gold Ninja, сигурно знаят, че намерихме дънжън на скелети беше, да. Дънжън още не сме го щупили. Човек, ти сигурно знаеш, че сме намерили дънжън, защото тук не видяли чаканите книги. Да. И ги видяли мости слона. Да. Дънжъна не сме го щупили. Човек, пък искаш ли с пистани с ръчка да щупим дънжъна? Пистани и ръчка? Да, става. Чакай, че ми се разрани една рана. Фак. Разкави ли са много? Такова. Амортизатор. Салфетка. Бърши са. Така. Аз ще го довърша. Нямам тиксо. Има долу. Човек. Човек, аз не мога да сложа блока. Мога. Метко, как ще го стигна? Значи чупи и после слагай кабел. И после скачам. Няма. Ама толкова ли голяма ще базата, виж?
Едно висока е. Ама добре, то ще е нещо тайна кула. Да, крайно ще го направим сега. Като завърша XP Farm. Сега ще го направя това. XP грайндера, като свърша това базичката. Защо чум паяци, бе? Да, бе. Не, бе, ти ги чуваше, когато беше чисто седнал. Ама сега, нали знаеш, че съм с шалки аз. Избърса ли са? Боли ли? О май гад, човек! То тук как го... Така, се чудите, що като миналата насъка ми беше включен, това е, защото като намерихме диамантите имаше лава и паднахме. Ама, да, Не, към майка му раничка. Не, към майка му ранишка. Да. Мага човек, това е много смешно, раничката. Баничката да е ба. Раничката. Аре да спираме да псуваме, ако ще кажеш. Мага е човек. Я не ми го показа, моля те, че отврат. Мага. Бах ти трова. Има мушка остана. Майка му да еба рани... Майка му да еба ранишка.